и аз ще се катеря днес на дърво, втори епизод от нашия канал Крис Василев. Дано ви хареса! Здравейте хора! Сега ще видите какво не трябва да правите днес. Здравейте хора! Днес ще демонстрирам как да обиколиш дърво без да паднеш. Хвани се с кръжката и ще хвани на другия отклон. Ето, а пък после ще се качи Стоян, за да ви демонстрираме, че можем да се катерим безопасно и двамата да се катерим, защото ще е по-интересно. Ще покажа сега Стоян. Вижте Стоян. А когато той се качи, аз ще напътствам как той да се катери На дървото. Да, защото е малко трудно за мен, а пък за него не знам. Не знам, ще успея ли да направи ето това. И за това виждам, ще стане нещо като битка, за кой да направи по-опасни неща на дървото. Затова За мен и Ники прави по-страшни, защото се е качил, защото се люлее на една ръка и прави такива трудни. После ще видим Стоян. после ще видим кой ще спре. Ето, здравейте хора. И ето отново се качвам като без да ме е страх. И малко ми е трудно, но заради вас го правя. Здравейте отново и сега ще слизам и ще видим Стоян как ще се катери на дърво. Ще направи ли по-опасни неща, работи от мен на това дърво, защото не знам как. И за това ще